Делници е предаването, което гледате в момента, уважаеми зрители. Благодаря ви, че сте заедно с нас. Това предаване се излъчва от понеделник до петък от 15 до 19 часа. Сега сменяме малко темата, тъй като в първата част говорихме повече за протести, които продължават вече 10 дни, но резултат никакъв. Най-после представители на синдикатите на българските полицаи влязоха в парламента, където заседават комисиите по бюджет и финанси. Да се надяваме, че тези параграфи, за които говорихме толкова много последните дни, ще бъдат отменени или пък трансформирани така, че да бъдат удобни за полицаите. Но полицаите остават твърдо на своите искания. Видяхте, че техният протест днес не е много люден, но пък за сметка на това те остават твърдо на исканията, които са поставили в началото, и да се надяваме, че парламентът ще намери решение на този въпрос, въпреки че в момента Менда Стоянова не е в парламента, Цецка Цачева също, а знаете, премиерът Бойко Борисов е на остров Малта. Сега от тази тема преминаваме и към нещо по-различно. Ще говорим за нашето здраве, за нещо много популярно през последните години. Става въпрос за фитнеса и за това как трябва да поддържаме нашето тяло в едни поносими, приятни за околните граници. Затова поканихме фитнес инструктора Николай Чолаков. Добър ден! Добър ден на вас, здравейте! Добре заварили. Господин Чолаков, вие сте човек, който полага сериозни грижи за своето тяло. Ние сме малко по-неглижирани в това отношение. Затова трябва ли човек да има така силна воля, за да моделира своето тяло? Да, здравейте и на нашите зрители. Благодаря. Да, трябва да има воля, сила на духа и път най-вече, къде иска да отиде. Добре, вие как се ориентирахте към фитнеса? На 13 години започнах с голяма любов в залата. Не мога да коментирам как започнах, просто усетих едно вътрешно усещане, че това е моят начин на живот и не, защото много хора започват и бързо се отказват. Мен това ми направи впечатление, вие като казахте, че от 13 годишен. Да. Сега не знам на колко сте години. На 23 съм в момента. На 23, значи 10 години. 10 това години. показва... Юбилей. Да, юбилей имате, ще трябва да го отпразнувате. Тази година, да, другия месец, живот и здраве, ще... Много хора моделират своите тела и упражняват фитнеса като част от един бъдещ бизнес. За модели, за звезди. Да, то върши работа. И то доста голяма работа. Но не е това целта в момента, най-вече да се гледа тази гледна точка. Това е здраве все пак и няма смисъл да се набляга най-вече заради модата, кое е модерно в момента, да сме напомпани, да сме здрави. Най-вече да тренираме всеки ден, за да сме вътрешно здрави и да... Да, защото има някои хора, младежи по-скоро, които прекаляват с това телата им да изглеждат едни огромни и в дадени моменти даже те са и страшнички, малко като изкуствено надути. Нещо. Да, и аз не го харесвам този тип тяло, тъй като не ми допада на мен. Вашата програма каква е? Може да обясните в какъв смисъл вашия въпрос? Вашите тренировки в смисъл това какво включват, за да не се получи това, за което говорихме? Ще включа една скоба. Да. Всеки един нов в залата трябва да с подбрана програма и път, където иска да поеме. По-точно по каква програма работите, трябваше да ви попитам. Да. Исках да споделя, трябва да има цел, за да насочиш и програмата, да вървиш. Аз искам красиво тяло и работя. Примерно, тичане, аеробна дейност най-вече. Не да тренирам по програма за тялото, голяма такава мускулна група да правя. Кога човек усеща първите резултати? Зависи. При всеки различно. При вас как беше? Говорим за вас, да. При мен се получиха доста бързо, тъй като генетиката ми беше много добра. И някъде 5-6 месеца. Но не при всички е еднакво. При мен е 5-6, при някой друг може и по-бързо, може и година-две, не се знае нищо. Това е тяло все пак и не може да се има на предвид.
при всички Да, да е еднакво. защото фитнеса напоследък се превърна и в една мания и много хора, според мен, злоупотребяват с него. И трябва много да се внимава, затова са и инструкторите, затова сте и вие. Да, така е. Прави сте и вие, но не мога да коментирам този въпрос, тъй като не съм запознат с другите хора. Дали е мания, дали не. За мен Не, аз говоря по да, принцип, като цяло, защото да, не говоря за конкретни личности, тъй като все пак трябва човек да се съобразява и с своя организъм, състояние на сърдечна, съдова дейност, на мускули, нали? Не да ги натоварваме много и след години да се получи така, че ще се появяваме като една деформирана личност. Пак казвам, всеки трябва да е с цел, за да няма деформирана личност, както казахте и вие, Да. господин Колев. И трябва да е с план. Всичко трябва да има план, за да се върви правилно. Да, защото спорта, както казват и древните, спорта е за здраве. Това е вид спорт. За мен спорта е начин на живот, не само здраве. Не мога да кажа, нали, здраве. Вие само фитнес ли тренирате? В фитнес, да, главно, но и с други неща занимавам в тази сфера, модната. Иначе живота ми е само фитнес. Добре, много често се говори напоследък, че хората, които се занимават с фитнес, и може би имате и такива ваши приятели, злоупотребяват много с хранителни добавки, които в дадени моменти даже са убивали фитнес маняци. Прекаляват, наистина. Да. Факт е неоспорен. Пак казвам, искам да помогам на хората, като отварям скобата за пореден път. Трябва да имат път, по който да вървиме в тази индустрия, за да се подберат подбраните неща, за да е комплектовано и да е правилно. Да няма тези странични ефекти. Разбирам, да, защото в края на краищата не трябва да тренираме тялото си, да го третираме по-скоро като една химическа лаборатория и да го претоварваме с хиляди препарати, които се продават. Точно така прав сте и вие, да. Но не е лошо да се консумират. Всичко е с мярка. Всичко е мярка и няма смисъл да е повече от необходимо. Имаше и в България много такива случаи на прекалили хора с добавки, с тренировки, прекомерно натоварване на организма. Защото все пак, нека не забравяме, че човек се ражда с едно сърце, което е съобразено с неговата структура. Точно така. Ако ние направим така, че тя стане, както и човек като надебелее много, знаете къде се появяват първите симптоми, да. Точно в сърдечната дейност. Най-вече двигател на тялото. Анаболните стероиди са много актуални напоследък. То винаги е било, откакто край. Те увреждат здравето, аз го знам, но живота е много кратък, за да си позволим един път да го увредим и после да се опитаме да го оправим. Да. В днешно време живота си е винаги бил тежък. Както свят светува, то не е само от фитнеса, то по принцип. Това е все пак тяло и... Да, но все пак това е според мен, едно увлечение, което може да бъде и до гроб, но пък в края на краищата може да служи като част от прехраната, докато човек е млад. Затова трябва да го направи много бързо. За тялото ли става въпрос? Тялото бързо не се прави. Да. Тялото е... Много бавно се прави тялото. Едно красиво тяло изиска дълги години тренировки. Добре, кои са основните неща, които вие спазвате? Спазвам много тежък режим. В смисъл, да кажем, какво се храните, какво едете? Какво пиете? Пия вода, добавки консумирам. Не го крия въобще и пред телевизията го казвам. Да, вода. Харесвам да пия вода. Това е нормално. Не, защото пък аз имам един колега, който не пие вода. Да, хората са различни. Храня се с главни чисти храни. Къде ги намирате? То вече няма, прав сте, къде ги намирате, вече няма, но гледам да консумирам чисти храни, като пиле, гледам да не е свинско, не харесвам свинско, телешко също не харесвам. За пилето говориха много лоши неща, все пак сме следобедно предаване, да не ги казваме. За телешкото също и за свинското. Казва, че доста. Да. Не мога свинско да консумирам, тъй като знаете, с прасетата, с извинение, къде се хранят и
Мисля, че това е доста... А вие пък знаете ли кокошките с какво ги храните? Еми, така е, така е. Не ви ли се е случвало пилешко да ви мирише на риба? Мирише, случвало ми се доста, гадно е. И салати се храня, плодове. Гледам, не се храня под подбран час. Да. Когато ми се доведе, тогава гледам да хапна нещо. И много трениране и много мислене. Всичко е една мисловна дейност в нашите глави. Да, но много Всичко е хора психиката. шири се мнението, че това, което вие практикувате, не е за сериозна мисловна дейност. А то не е така. Да, доста ни коментират. Защо е създадена тази така погрешна представа за хората, които тренират и искат да изглеждат добре? Знаете ли защо? Защото има доста хора некомпетентни Ясно. и си позволяват да коментират въпросни неща. Въобще нямат понятия в тях. Да. И оттам тръгва цялата история за нас, инструкторите. Този бил такъв, онзи бил такъв. Това няма никакво значение. Аз си мисля, въпросът ми беше и в друга насока. Например, вие сте треньор. Да, персонален Фитнес треньор, така Персонал. ли се водите? Да. Да. Какви хора се обръщат към вас напоследък? Каква социална група, мъже, жени, деца? От всички. Всички възрастови групи, и мъже, и жени, и деца. Всички ми се радват. Много жени обаче има напоследък, които се опитват да така да... Не мога да коментирам с точност. Мъжете ли са повече, жените, но от всички възрастови групи има доста хора. Главно жени от 30 до 40, тъй като вече осъзнали проблема в себе си и искат да си помогнат да станат манекенки, да станат много готини и красиви. То там манекенството е и част от бизнеса. Той е вид бизнес. И За то мен е доста сериозен, да. Извинявам се, че ви прекъсвам. Да. Фитнеса за мен е това цялата мода. То включва модните ревюта, то всичко си е комплектовано. Има и нещо друго. Ето, например, много от фитнес маняците, смея да употребя тази дума, стават и популярни актьори, които пробиват на екрана, нека да кажем и за Арнолд Шварценегер. Това е легенда, да. Да. Така е, така е. И така че, вие имате ли такива стремежи? Имам добри насоки в този сфера, но мисля, че доста работа трябва да се практикува. Не мога да коментирам. Правили ли сте фотосесии? Правил съм фотосесии и то доста, главно навън. Да. Снимал съм на Запад. И много... Къде? В Амстердам. Какво е отношението в онези държави към този, смея да кажа, вече вид професия, защото си е професия? Да, така е. В какъв смисъл е вашия въпрос към мен да ви обясна? Какво мислят хората там за този спорт, за хората, които се занимават с него? Какво е отношението им? Отношението е голямо. Уважение на първо място, съпричастност и няма нищо общо с доста други места. Ами трябва да ви кажа, че и руският президент Путин и министър-председателя Медведев и те са запалени по фитнеса. Така че те са яки мъжаги. Моля? Яки мъжаги са. Да, но пък и много добри политици. Вие имате ли така интерес към някакъв тип наука, която да ви лансира пътя, след като, примерно, минат определен брой години с тази професия? С коя професия? Фитнес. Тоест искате вие да кажете дали имам бъдеще? Да, дали нещо искате да учите, да се развиете и в друга сфера, да не е Да, в модната сфера. Гледам главно сега наскоро ще лансирам моето лого с моите тениски, бельо, моята марка. Да, защото разговора, който водим, може да се види много странен, но това е част от обществото. Защо да е странен? Аз не мисля, че е странен. Не, много хора така си мислят, нали, така лековати разговори. И да чуем един въпрос към вас. Добър ден. Добър ден, господин Колев. Слушам ви. Значи, искам да питам момчето. Да, питай. Здраво да бъде. Здравейте. Да, кажете. Така. Какви
какви просто ще намалят телевизора. Намалете го малко, да. Значи, какви симптоми има един човешки организъм В смисъл... при Да. определени реакции и на движение, и на всичко, и при кикбокс, при еди какво си. Просто запитвам, той е тренирал това момче, живо и здраво да бъде. И вие също благодаря. Благодаря. Ами, разбрахте ли въпроса? Не можах да чуя господина, ще ме извинява. Ами, той се интересува, според мен, какъв е начинът на живот, как може дали, според мен, искаше да попита, дали има определена възраст, която може да започне, или ако премине определена възраст даден човек, вече не е желателно да се натоварва толкова. Що се отнася до господина, ще му отговоря. За спорта възраст няма и винаги е хубаво да се тренира. Независимо от малък, голям, някъде 13 годишна възраст е достатъчно да се стартира. Може и по-голяма възраст. Добре, вие споменахте, че вие се храните с качествени храни, Знам биологично дали са чисти, качествени, да. знам, че ще прекъсвам господин Колев. Но в края на краща тези добавки, които вземате, те достатъчно добре ли са пречистени, хубави ли са? Тук ще отговоря последния начин. Не мога да коментирам с точност дали са изчистени, дали са готини за употреба. Гледам да е чист продукта. Немски харесвам. Да, да не Не мога да споменаваме имена коментирам, на да, марки, няма да защото конкретизирам. остава реклама, да. Все пак, най-напред човек, според мен, това аз го мисля така, би трябвало да си зададе въпроса защо имам нужда да ходя на фитнес. За да може наистина да тръгне и да тренира, да моделира своето тяло. Първо, да се чувстваме здрави. Второ, да се показваме на околната среда. Мисля, че това няма по-хубаво нещо. И трето, за самочувствие. Винаги ли човек намирате време за фитнес? Защото вие само с това се занимавате и би трябвало да имате. Винаги. Абсолютно всеки ден тренирам и доста хора се занимавам. Едновременно, дори онлайн, дори персонално на живо. Това е вашия живот. Ами бих За казал, сега. да, това е моят живот. Какво мислите за хората, които използват резултатите на фитнеса, имам предвид добре изваяните тела, за търговски цели? Мисля, че доста добра идеята, тъй като тялото продава доста. Да. И е добра идея. Е добра идея хората да пробват. Но не при всички се получава, тъй като доста хора пробват, но не могат да го направят. Защото всичко идва, знаете вие, господин Колев, от умствения капацитет. Доста хора нямат умствен капацитет, имат само физика и до там отива всичко по дяволите. Ако искате, отговорете ми на въпроса, вие какво сте учили до сега? Аз съм завършил спортно училище. Да. В Атина съм изкарал сертификат за персонален треньор. И това е за момента. Хубаво. Благодаря ви. Това е все пак доста... Старая се да... Защо в Атина? В България няма ли достатъчно Не ми добри? харесва в България. Не ви харесва държавата или начина, по който се подготвят фитнес? Подготовката като цяло, тъй като нямаме почвата. И затова не ми харесва главно. Да. Да чуем още един въпрос. Добър ден. Ало? Да. Добър ден. Добър ден. Добър ден. Аз по-скоро не че искам да задам въпроса, искам да кажа на господин Чолаков. Той е един мой познат от басейн Виктория, на времето беше там. Добър ден. Охранител беше тогава. И да му кажа, че се възхищавам от изменението му. Той тогава беше едно грубо момче. Не сме го виждали тогава, сега го виждаме. Да, но Благодаря. сега е един интелигентен човек, изчистен от всякъде. Обажда се спасителя, бай Колю, бачо Колю. Здравейте. Много ми приятно. Да. Просто той напредна много. Той тогава си беше, но така, момче за бой, дето се казва. А сега е един човек, който е напреднал много.
и му аз пожелавам лично. Той много да напредне, това е сигурно, а той ще влезе и в не шоу бизнеса, това са глупости, ще в кинобизнес. Аз съм сигурен, че влезе Има в различен вид кинобизнес в тази насока. Аз му пожелавам да влезе като Шварценегер в киното. Благодаря ви на двамата. Благодаря. Благодаря ви за включването. Благодаря ви. Ето, помнят ви като съвсем друг човек. Ами да, Бързо сте напреднали. доста работа падна върху мене. Благодаря на господина. Радвам се, че го познавам. Доста работа падна, близките 5 години, 6. И за това се радвам да оставя това добро впечатление. Вие сте участвали в фотосесии. Имам няколко фотосесии в Да. България, навънка, в чужбина. Виждам тук една снимка са подготвили колегите на плазмата. Да, това е моят персонален фотограф в Амстердам. Да. Много работа свършихме с господина. Добре, това е хубаво. Нека да ги има тези снимки, защото това е професия, това е работа. Това бих казал, господин Колев, любов. Както и вие към телевизията съм 100% сигурен Да. с любов. Знаете доста добре за какво ви говоря. Старая се да помагам на всички хора на света. Видяхме достатъчно снимки. Сега да се върнем в студиото, колеги. В края на краищата да продължим. Какво мислите? Какъв е вашият поглед напред? В фитнеса или като цяло? В Да, живота? и в фитнеса, и в живота, защото имаме още малко време. Да продължа да се развивам, Мгм. да съм жив и здрав най-вече и Да. да града. Постоянно да се развивам. Да лансирам моята модна линия, дрехи, бельо, за мъже, за жени, за деца. И постепенно. Вие ще направите модна линия. Да, това ми е следващата крачка. Надявам се от януари месец вече да започне да се осъществява вече. Къде ще ги произвеждате? Изчаквам в момента, не мога да коментирам с точност къде ще се произвеждат, но след януари месец ще се знае всичко вече. Не знам, може би говорим с българския българска звезда от модния бизнес. Дай Боже всеки му да се развива, господин Колев. Да, Пожелавам всеки го на всички да са живи и здрави и да се развиват в това, където вършат, както и на вас го пожелавам. Да, на защото, вашата знаете ли, телевизия. аз като ви гледам така, имам чувството, че когато човек работи върху тялото, се повишава и самочувствието му. А човек с добро самочувствие все пак има и по-големи успехи в живота. Самочувствието на първо място, но мисля, че всеки един човек си носи в себе си това, където го притежава и е редно да го показва на хората и да върви напред. Така е, да. Така е, Да прав върви сте напред. и аз мисля, че... Не бива да изненадам се, че ви приветствам да се спира самия той Да, себе си. исках да поговорим и за много други неща, но това ще стане в следващи издания на проблеми, ще нашето се радвам да съм предаване. ваш гост. Винаги сме с ограничено време. Каква е вашата заслуга за радостта на клиентите, на хората, които тренирате по-скоро? Моята заслуга... Аз съм много земен човек, първо да кажа. и не Мисълта знам... ми, като работите с тях, за това. Моята заслуга е... Не мога да ви отговоря каква е моята заслуга. Не мога да кажа с точно Добре, заслугата ми. понеже говорихме за кино, за филм, имате ли във вас, усещате ли, имате ли актьорска дарба? Имам доста голяма актьорска дарба и мисля, че с времето ще се наложи тя на пазара. Много сте скромен. Такъв човек съм, скромен и много работлив. Не мисля, че трябва да се изтъкваме, да се правиме на хората. Мисля, че в живота, вие знаете, господин Колев, всичко е една работа и Най-вече. най-вече работа. Желая ви по-често да ни гостувате, да се Благодаря, аз също срещаме ще се радвам. и да ви видим и на големия екран. Дай Боже всеки ми. Благодаря. Да. Благодаря ви за гостуването. Благодаря Сега е време за реклами, след което продължаваме.